Така, за зрителите на YouTube канала един по-спокоен клип. Тук да покажем на всички, че си вървиме пеша по Цариградско шосе нагоре към Плиска. Сега ще се обърнем да покажем. Не знам колко ще се види сега от този глупав автобус. И слънцето срещу тебе. И слънцето свети, да. Ама нищо, сега ще се види хората колко са, разбираш. По-натам. Дано да се вижда колко хора има. Това е при положение, че част от хората отидоха към НДК нагоре по канала. Те почнаха да пускат колите. Къде? Те си върват нагоре, по принцип. Но това е по Цариградско шосе пеша, могат да се движат само свободни хора. Това е положение. Да. А в България явно все пак има останали свободни хора, което е много готино. Гаранти, че го пуснеш с коментара по интернет ли? Естествено. Утре, други ден пак.